Здравейте, прекрасни търсещи същества! Отново на това време от месеца, в което ще си разказваме истории, ще си говорим за това, което предстои, това, което е горе и което ще ефектира това, което е долу. Струва ми се, че това видео ще стане дългичко, но преди да продължа напред, искам да ви благодаря на всички тези от вас, които харесахте и харесвате това, което правя, че оставате коментари, че по един енергиен начин допринасяте за това те да се случват. И аз знам, че този глас не е глас в пустиня, а отива там, където трябва и някой има нужда от това, което аз оставам във виртуалното пространство. Това, разбира се, както знаете, само може да ме радва и разбира се ме мотивира да правя повече. И така, аз съм Санара от Квантови приказки и днес ще си говорим за доста неща, но най-вече ще обърнем внимание на почти завършващия цикъл на Уран, който завършва април 26-та. За това, което ние сега в момента наричаме динамика и необясними разпади на структурите и чувстваме как енергийно вибрацията, завъртането, подтика да бъдем различни, да вършим неща, да не се вкопчваме в това, което си отива, защото това все едно сме застанали така на едно парченце твърда земя и някак си усещаме, че сме в окото на тайфуна и всичко буквално сменя местата си и нищо вече не е същото. И този хаос, привиден хаос, отвън се отразява отвътре и съответно отвътре навън. Затова струва ми се, че това ми видео ще бъде много важно и за тези от вас, които искат да погледнат наистина малко по-надълбоко. Но и друга причина има да го запиша, защото имах сън, който ще преплета по един или друг начин, който пък е свързан с една регресия. Така че мисля, че ще бъде малко по-дълго. Разбира се, за тези от вас, които ще искат да се впуснат малко по-надълбоко, и разбира се, ще има в крайна сметка какво да направим за оставащите близо 6 месеца за всеки един от зодиакалните знаци, защото е много важно. Това е на някакво енергийно ниво последните стъпки преди да прочистим. Последните изключително важни, така, вратата не се е затворила. Нали знаете по тези филми, където така бавно тя се затваря. Имаме това пространство наистина да сложим нещата на правилните им места. И това ще улесни прехода, ще улесни това, което е следващият нов цикъл. Това е Уран в Близнаци. Но, нека да започнем. И така, кой и какво представлява Уран? Архетипа на Уран, като се обърнем от древногръцката митология, Уран представлява първичното, най-изконното и най-древното разбиране за божественост, за небесата. Както ще го тълкувате, един необятен космос, в който всякакви възможности се крият там. И той е нещо като партньора на Гая. Когато обаче, да не забравяме, че Уран е новият управител на Водолей, нека да ги свържем Водолей и Уран. Какво са Водолей и Уран? Водолей представлява постоянния революционер, който се бори да събори старото статукво, да извади новите идеи, дали ще бъдат новата еволюция, както имаме нова технологическа революция в момента и иновациите. Водолей никога не може да стои в миналото. Това е визионера на бъдещето. И това е дълбоко закодирано в ДНК-то на водолейската архетипна енергия. Така, аз самата съм водолей, но познавам водолей, които не може да ги видим по този експанзивен начин, но се правят вътрешни революции, вътрешни преструктурирания. И оттам това е революционера, визионера, търсача винаги, който е устремен напред към бъдещето.
И Уран, като бидейки безкрайното необятно небе с божествеността, с тайните на космоса и всичко останало, когато бива надвит от Сатурн, обърнете внимание, стария управител, нали, на Водолей, оригиналния управител, тогава вече остава идеята, че неговите възможности биват ограничени, защото той е надвит от какво? От Сатурн, който представлява структурата, т.е. безкрая, безформието, липсата на конкретност е хваната от времето, това представлява Сатурн, нали, Кронос, времето, структурата, материалното и изведнъж този неограничен потенциал бива сложен в някаква рамка, поне до някъде. И с две думи, преди да бъде победен Уран, де-факто е необятното съзнание, което стои зад всичко това, докато не стига да се срещне с Сатурн и някакъв вид лимитация, структура, дисциплина. Ако погледнем, вече малко така се дръпнем, Уран де-факто означава в символиката си, това е небесата. Затова казваме, че където имаме циклите на Уран, а те са в общи линии около 84 години, като пред всеки зодиакален знак, грубо казано около 8. И за това ще чуете на много места да се казва как Уран влиза в Телец, това става около 18-та година, 2018, и ще излезе сега, само след няколко месеца, 26 април месец. Разбира се, имаме колебания с предишното от Овен и възвръщане, както и сега имаме малко, отиваме към Близнаци и в крайна сметка сега са последните 5-6 месеца, които остава в Телец. Изчистваме, затваряме всичко, приключваме тук на чисто енергийно, нали, духовно. И от април месец може спокойно да влезе в Близнаци. Нещо, което вярвам, че ако малко или много сте запознати с астрологията, нумерологията и таро, всичко е на цикли. Енергията и въобще знанието, всичко, което се случва, даже и самата ни Слънчева система, знаете, че тя не се върти около осите си, да речем планетите около Слънцето, а те се въртят на цикличност, на спираледовидност. И така е с усещането за време, за уроци, за преживяване. Постоянно ни се дават възможности да израстваме. Имаме Сатурновия възврат на 28, който го наделен на 4 по 7. Ма имаме и следващ такъв, защото имаме още 4 седмици и още 4 там на 50 и колко години са и така нататък и така нататък. Всичко е на цикличности. И ако ние почнем да улавяме, ще разберем, че това са приливите, отливите, финансите, политическите, военните и всякакви други действия, като стигнем до най-малкото, нашата цикличност, на нашето развитие, на нашето ставане на съзряване като млади възрастни и след това всички останали цикли, които следим в живота, кога да се размножим, какво да станем, кога приключват някакви цикли, кога започваме да имаме по-малко енергия. И де-факто за това, когато имаме поне някаква представа от архетипите, с които сме заобиколени, ще можем да хващаме този пулс на Вселената, защото тя не напразно ни говори чрез тези архетипни знания, които ние, разбира се, сме хванали и сме упростили до таро картите. И така, преди да премина към регресията, сънищата и таро картите и после да си кажем за всеки един зодиакален знак, ако трябва така да си го упростим на съвременния език, това е божественото вдъхновение. Затова се казва, че са неочаквани обрати, защото когато ние имаме някакъв план и го следваме, в един момент има този аха момент, има това нашето хармонизиране с вселенската музика. Буквално как всяка една планета в космоса, както са ги записвали, има отделна вибрация, отделна мелодия. Ако ние успеем да уравновесим нашите вътрешни планети, вътрешни архетипи, да ги свършим с тези големи космически небесни тела, ние стигаме до изведнъж проявяване на нещо, което се нарича неочаквано. Аз дълбоко в себе си преди съм казвала, няма неочаквани неща. Има просто това да не сме слушали достатъчно добре вътрешния си глас, който винаги дава сигнали. И отвънка, и отвътре. Нещо, което може да ви е любопитно. Аз от един месец постоянно виждам коли с номер 66 и 22.
И само, няма да влизам в никакви подробности, ви кажа, че 22 по 3 е 66. Ако имате желание, кажете ми вие как го тълкувате. Аз мога да ви кажа какво е моето тълкуване следващия път, например. И аз знам точно какво става. И да, ще ми е интересно да чуя какво мислите. И така, това е всъщност божествената вдъхновението, елемента на въздуха, а въздуха е комуникацията, моменталното. Аз би го определила буквално като експеримента с частиците, които са разположени, квантовите частици, които са разположени на две огромни разстояния и в моментално, когато въздействаме едната част от частицата, другата отреагира. Това е по един такъв начин изразено какво е енергията на въздуха. Всичкото това. И виждате ли, на земното кълбо ние всички дишаме един и същи въздух, който пренася информация, комуникация. Дишайки този въздух, никой не остава докоснат от нещата, които се случват. Защото всичко се рециклира и то е безгранично. Как ще затворите вие въздуха или вятъра някъде? Само вижте от тази гледна точка на архетипа на Уран и съответно на Водолей, за какво си говорим тук. Тази динамика иска да ни покаже, че това е вадят се нещата от контрол, нищо не може да остане така. Духне ли един сериозен вятър, донесе ли безграничните си възможности, нещата не остават същите. Тук имаме динамиката, просто си гледам, че съм сложила разни такива усещането за хаос, за свобода, за гениалност, ако щете, защото тази бърза комуникация, която между другото е в такъв противовес с Телец, ама сега ще си кажам какво означава, като е било последните години, които сме имали в Телец, какво е предизвикал. Значи събирате тази невероятна, как да кажа, революционна, противоречива енергия, която моментално иска да действа, моментално иска да променя. Тя бързо анализира цялата ситуация за част от секунда, да буквално смъква, прави един скан на всичко това, което е и решава, това трябва да си отиде. Само погледнете, защото сблъскваме Уран, Водолей, нали? Защото той е подвластен на Уран. Значи тази стихия сблъскваме с Телец. Телец е какво е? Телец е буквално точно обратното на Водолей. Защото какво имаме тук? Имаме една структурирана, ясно ограничена, как да кажа, нещо материализирана енергия, защото земята може да изкопаете, може да вземете и да направите тухлички, даже там да ги опечете от пръсти от нещо си друго и да я вкарате. Може да си сложите основите на дома, може да посадите и да ядете конкретен плод. Как срещаме тази тежка, ясна венерина енергия, тази динамика, която просто не търпи ограничения и стени и забрани. И тук това се случи, защо казваме, че са огромни промените от 2018 до 2026 и забележете какво мина COVID, пренастройки. В момента имаме тази сблъсък между осъзнаването на нашата сексуалност, защото Телец е красивото, сексуалността, страстта, сластта, притежанието, усещането за дом, за финанси, за сигурност. И като вкарате този бунтар, нали, той какво прави? Завърта и започва да дига пушилка. Ама и пушилка, то като имате една сила, тя започва да се тресе и може да достигне от тази пушилка да стигаме до земетръс. Искаме да хванем една, нали, ушким такава нежна, неуловима, безгранична енергия и да съберем с Телеца. И за какво става въпрос? Виждате сътресенията на политическо, икономическо и всякакво друго ниво. Цикъл е пред края си, защото правителства се предизвикват, да не говорим за България, това, което стига до мен е съответно корупцията, влизане на еврото. Точно на границата това е вече завършващия период. Януари, и след няколко месеца окончателно влиза Уран в Близнаци, което е съвсем различна, близка, братска, сестринска до водолейската енергия, но това няма да го занимаваме в момента. Та след като сме сложили долу-горе фона на нашата история, нали, събрали сме тези герои на сцената тук. Ние се питаме как да се навигираме. А ако имаме силна връзка с нашата интуиция, нашите разбирания, не се вкопчваме, винаги това е и не тръгваме със страх към ситуацията, дори да нямаме конкретни знания, ние ще знаем как да напипаме пулса на нашия път. Но сега ще погледнем. И защо всичкото това на мен ми е много интересно? Защото хората си казват, усещате ли тази динамика? Тя е естествената динамика, до която ние сме дораснали. Защото визионера
от уран не може повече да търпи. Виждате ли колко, да речем, здравната каса вече, ние също аз мога да говоря за Англия, ма тук всичките тези идеи, как вече ще се забранява имиграцията, все по-сложни стават нещата, стига се до едно затваряне. Защо обаче пак се обръщаме? Защото телеца ни казва, кое е мое, докъде е моето, кое е сигурното, къде мога да се разположа. В България виждаме също така. И въобще в целия свят, цяла Европа и Америка. Просто одялото е дръпнато и вълните така, или разлюляна е водата и всичко плава отгоре и ние не знаем къде ще паднат парченцата от всичката тази посуда и къде ще, докато падат е хаос. Защото като паднат, започва новата страница. Започва да видим, когато спре тази силна вибрационна динамика, просто така да ни мозъка ни търси сигурност. В момента няма за какво да се хванем. Ние сме по средата в окото на тайфуна и всичко се върти. Докато не дойде момента, в който спре този тайфун, за да се огледаме кое е къде е, ние ще сме в дълбоко питане. И точно за това са тези останалите няколко месеца последен шанс да натъманим недотъманените неща. И разбира се, те са обърнати точно към това, което казах, че символизира телец, защото Уран е влязъл тук да разбута къщата. И не направихме ли така с нашата световна глобална къща? COVID ни даде да се замислим кое е най-важното, семейството ли, здравето ли, това да ходим на работа ли, или по какъв начин да си изкарваме парите. Какво нещо е криптовалутата? Как този целият свят само за тези 2 години пауза, буквално изведнъж толкова хора си пренаредиха, представите колко бизнеса си пренаредиха, идеята как ще се правят пари, нужни ли са офисите, не можем ли просто да си хванем лаптопа и да оживеем по света. И това е естествената приказка, диалога между тези архетипи. И ако ние можем да си отворим любопитните очи и уши, ще можем да попием час. Това е все едно, ние сме на масата с възрастните, като ни не деца. И ако може да ги четем, те за какво си говорят, ние няма да сме оплашените хлапета, а ние ще сме щастливи малки души, че имаме възможност да попиваме и да следваме това, което големите сили си говорят. Това е все едно титаните, ние ги виждаме, че те се бият в небето и ние хората долу сме си на земята и ги наблюдаваме. Между другото, казвам ги всичките тези неща и мога да ви кажа, че ако случайно ви е интересно, този тип истории, моята книга "Силата на квадрата" ще ви хареса много и тя е само първата от трилогията, където аз хващам и умесвам миналото, бъдещето, кармата, квантовите скокове, надбягването на души, любовни истории, които ще се развият много повече в книга 2, приказни истории, замесвам Англия, България, Малта и разни други места и ако ви е интересно, мисля, че ще откриете нещо хубаво в тази моя книга. Слагам линковете навсякъде, четете на английски в Амазон е лесно, другите трябва да се регистрирате, вече не са в Storytel, както споменах и преди. Така, имаме основната картинка и разбира се, преди да отидем да погледнем всеки един знак, искам да ви кажа нещо, което много така съм се питала, въобще интересуват ли го някои моите лични преживявания. Това ми се струва, че е много силно и затова искам да ви го споделя. Така се случиха разни неща в моя живот, че може би близо към 20 и колко години аз бях на едно дълбоко търсене вътрешно да намеря отговори за неща, които нямаше как да намеря и в един момент, преди, не знам, 5-6, не знам колко години, може би в началото на цикъл на Уран, да ви кажа, около това време някъде, около 17-18 година, намерих една жена, тогава живеех в Лондон и отидах на регресия. И това беше едно от най-невероятните ми. Отидах само на една единствена сесия, получи се нещо невероятно. Буквално все едно цял живот бях чакала това, но както и да е, няма да ви казвам, ако на някому е интересно, мога да направя съвсем различно видео, което да ви говоря за нещата, които аз извадих, защото тази сесия от 1 час ми е като наръчника, който може би до края на живота ще тълкувам и ще следвам и ще използвам символиката. Но на тази регресия аз попаднах в един свят, който всичките тези там 7, 8, 10 години, колко са минали, просто се питах защо е толкова странно. Това беше един замрял свят на едни странни фигури. И аз толкова време не може да разбера какво там нещо не ми е много ясно. Знаете, за регресията, може би, може да се посетят животи, паралелни ваши преживявания. То е нещо като бъркане малко или много в акашовите записки и зависимост от
това на къде ще ви насочат и как ще си направите това пътешествие, ще извадите информация, което на мен ми се случва. Аз и видях преживявания, видях хора, с които искат да изчистя нещо и същото време попаднах в някакви паралелни светове. Много интересно. И снощи сънувах сън, в който изведнъж това, което бях видяла в регресията си преди толкова много години, се появи като образ и при мен стават така нещата. Аз получавам информация като готово знание, като моменталното знание на нещата или като картинки. И чух това нещо, което каза така, че времето, т.е. нашето понятие за време, е само временно състояние, което означава, че когато вече аз продължих да усещам и да разсъждавам, събирайки тези два елемента, разбрах, че тогава, когато съм посетила в тази моя регресия, не е било, че времето е спряло, защото всичко беше застинало. Разбрах, че това, което ние мерим тук в нашата матрица като време, в един момент, когато надскочим идеята за време и въобще това, което е минало, бъдеще, настоящо, съответно няма повече да се случва по този начин, а ще започне да тиктака вътрешно. И аз разбрах, че там, където съм отишла, всъщност застиналите фигури, които също осъзнах тази сутрин, които са таро символи, лудница, всъщност са съдържали идеята за промяна и действие, т.е. време, вътре в себе си. И някак си това много ме порази и за пореден път си казах, Уран действа дори когато спим. Подсъзнанието ни също така и въпроси, които дори не съм си давала сметка, че искам да намеря отговорите, изведнъж са ми подарени, за което аз съм много благодарна. И с това усещането и разговорите ми, и, буквално с тези едни прости картинки, те въобще не са едни прости картинки, те са точно тези архетипи, които като титаните горе, те са улеснената двоизмерна врата към нещо, силата на това, което вадим от тук и само нашата възможност да бъдем едни проводници на това знание ни води до нещо специфично, нещо конкретно. И така, след дългото предисловие, което аз имах нужда да ви кажа, дано да ви е било полезно и интересно, дайте ми обратна връзка, а ако ви е интересно да си говорим за такива неща отделно, сега ще започнем да погледнем какво остава да донаправим в тези няколко месеца до април месец. Така, може би трябва да спомена, че най-вече са афектирани, разбира се, фиксираните знаци. Това са, както казахме, Телец, Лъв, Скорпион и Водолей. Това не означава, че другите няма да са засегнати, но при тях, особено пък имате и такива засилени положения, няма да говорим чак толкова много планетарни, вижте си домовете, защото тук все пак на моя канал най-вече се обръщаме към Таро, което е едно много по-моментално, много по-лесно, много не толкова пълно с терминология, знание. Но ако ви е интересно, мога да направя, разбира се, и по-подробни видеа, където събирам нумерология, астрология и Таро. Но в момента ще се придържаме към, може би, най-любимия начин, по който да вадим информация от полето около нас. И така, първо им се случва на овните и какво те трябва да успеят да преразгледат преди да се затвори така наречената врата, последния прозорец, който е останал. И така, интересно, прекрасно, да завършат нещо, следвайки интуицията си, следвайки пътеката, която вече са поели. Това са две изключително силни карти. Това е разбирането за това, кои сме ние, намирането на пътеката и завършване на цял един цикъл. Изключително голям триумф. По някакъв начин ще има така една просто награда, очаквана или не, но по-скоро очаквана, с желание, така ще бъде приключено и завъртяно нещо. Имаме изключително силен умен, това са две омен, това са две такива кардинални големи аркани, където
по-хубав такъв символ съответно от звездата, надали има, защото това е небесната протекция, защита за това, което се занимаваме и тук сме готови по естествен път да завършим един цикъл и съответно точно така става, както и в началото така. Когато се завърши цикъла, може да няма официално затваряне на нещо, може да бъде бавно по естествен път, но тук се приключва нещо. Това е короната и тъй като имаме овена, който символизира главата и когато имаме завършъка, короната ще бъде сложена, нещо ще бъде изпълнено, ще бъде направено по най-добрия начин. Никога не забравяйте, че за една 12 от всеки един няма как, но това е като цяло, дадено е. Ако всичко до сега сте си го подредили, никога не забравям и не пропускам да го кажа, защото ако сте измамили, излъгали, избягнали нещо, ако не сте направили, ако сте потъпкали вашата идея за чест, за справедливост, за правилното, няма как да получите тази корона. Но ако сте вървяли по праведното, по високото проявление на овенската си енергия, това е нещото, което ще получите и ще може да възтържествува. Така че продължавайте, за да може да завършите това, за което си говорим. Това, което тук излиза като карти. Нека да видим какво е посланието към телците. Телците имат нещо, което от една страна са градили, изпълнили и са приключили някаква финансова задача за купуване на имот, приключване на някакви, да речем, кредити, нещо друго и в същото време имаме изключително разпад на идеята за това. Нека да го обясним. Значи, или в някакъв случай за някой от вас нещото, което смятате, че е сигурно, просто изведнъж няма да се случат нещата, съжалявам да го кажа, и ще има едно, така, кулата е нещо, те трябва да се разруши, за да се построи отново. Или за някой от вас ще свършите това, което сте решили. Ще седнете по средата на имота си, на работата си, на кредита си, на каквото и да било, че ще си потупате ръцете и ще си кажете, свърши се, и ще се усетите, че вътре нещо не ви достига. И целият този път ушким е успешен, а всъщност някакси вкуса на победа не присъства вътре в устата ви. Така че странно е, защото имаме едно завършване, имаме един абсолютно попълване на чашата, завършване на нещо по най-добрия начин и в същото време има някакво неудовлетворение. Възползвайте се, даже разочарование, даже пропускане на нещо, даже неизпълняване на това, което искате. Намерете начин да достигнете покой и да приключите до април месец, дали вътрешно имате нещо да изживеете, дали да промените сделката, дали да я забавите, дали да я забързате, дали просто нещо абсолютно различно да направите, да не вземате работата, която искате, защото това са много такива конкретни материални неща и не мисля, че въобще е свързано с любовни емоции. Не, че няма да го има, но това няма да е нещото, което за следващите седмици ще бъде най-важно за вас. Желая ви успех! Нека да видим какво се случва с близнаците. Така. Близнаците, това, което ще им се даде шанса, ще имат удовлетворение от нещо, което е направено, обаче то ще има продължение. Може би сте се надявали нещо да се случи, да ви предложат, например, друго, защото всичко тук при телец, както казваме, може да е сексуалност и любов, но тук може да има някакво, да речем, да е свързано някакви емоции, защото имаме такова така загатване, но ако говорим за нещо конкретно, нещо, което е свързано с усещане за дом, за сигурност, за бизнес, за работа, ще има нещо, което ще бъде с условие. Ще се получи, обаче ще има, ама ти ако направиш това, тогава ще се случи това нещо. Или пък даваме ти тази възможност, ама се оказа, че има и нещо друго, което после се разбира. Или възможно е да вземете този имот или този кредит, ама седи какво си условие. И тук ще дойде момента, в който вие ако добре подредите нещата си, ще знаете точно какво да направите с тази екстра. Нали знаете? Така. Но и да знаете какво да направите с това но, ще си подредите както трябва нещата. Ако тук имаме емоции, ще се зароди нещо ново, което обаче трябва да сте внимателни също така, защото не е време да започвате в момента някакви такива сериозни бракове, такива неща. Не, ако е нещо, като сте се запознали с някой или сте в някакъв вид отношения, внимателно се оглеждате в това време на приключване, доколко е правилното за вас, доколко всичко, което изглежда хубаво, е наистина правилно за вас и е наистина хубаво.
Като цяло имаме някакъв излишък, т.е. нещо, което ще бъде отгоре. Това може да е добре, ако знаем какво да направим с този излишък от емоции, от задължения, от някакви финанси, от нещо, което не трябва да се спускаме на обратната посока. Защото когато имаме екстра нещо, то никога не е така. Нали знаете? Когато искаме нещо, винаги даваме нещо. Много добре е показано в приказките, в митологията. Ако ще даваме живот, ние вземаме някаква част от себе си, дори като майки, нали? Нашето тяло храни новия живот. Същото нещо е така. Няма как да получиш нещо и да имаш екстра, значи ти ще трябва да платиш екстра цена някъде. Никога не пропускайте да разберете, да четете малките условия, малкият текст някъде, дори да е метафорично, защото няма нещо, което да не трябва да бъде заплатено после. Тоест тази екстра трябва да знаете къде точно да я вкарате. Желая ви успех, близнаци. И сега, раците. Раците явно така, 3 карти, много силно, той е силен период, просто до сега, това е 4-ти знак, само главни аркани почти имаме. За близнаците е едно ново учене, за раците е това. Едно ново учене, една нова любовна стихия, едно внимаване. Значи те са няколко неща. Ще се чувствате в свои води, буквално да започнете нещо. Може да е началото на някакви любовни отношения, много странно за вас, приятелства, нещо, готови сте, вашата чаша е отворена, за да се случват новите неща. В същото време може да ви се предложи някакво повдигане в кариерата, някакво ново образование, да се запознаете с човек, който да е вашият учител, гуру, някакви курсове, нещо такова. И в същото време за раците е много важно да внимават, защото тук имаме карта на умереността. Между другото, това беше част от съня ми. Много интересно, защото раците са емоциите, те са много силно свързани с водата и тук имаме това усещане на кое, нали, топлото, студеното, приливането едното от другото, но същото ние, нали, бори картата тук показва, че ние въртим една и съща енергия, една и съща вода, а водата като цяло, като символ, това е, тя може да изтече, тя може да донесе нещо ново, тя е като идеята за време, нали, което ние може да преживяваме вътрешно, като квантовото време, всеки един от нас, който носи по един различен начин. И тази умереност трябва да почука така на раците на главичката и асценденти, разбира се, и луна, ако имате, и да се замислите, сега ли е наистина правилното време, трябва ли малко да се изчака, какво да направим с всички тези неща, които ще дойдат на масата, защото тук буквално, ето ги всичките елементи, това е единицата след нулата, ние сме готови за нещо, елементите са тук и сме готови да тръгнем по новия път. Учителя ни може да бъде и спиритуален, може да е нещо вътрешно преживяване да има. Въпросът е да знаем да вземаме най-правилните стъпки по най-правилното време и по най-правилния начин за нас, разбира се. И така, хвърчат ми разни карти, отиваме до лъвчетата. Лъвовете, нека да видим какво е при тях. Лъвовете ще са пълни с енергия. Ще са пълни с енергия да искат да завършат това нещо, което са започнали и в същото време ще чувстват абсолютната фрустрация, че няма да могат поради една или друга причина. Ще има усещане на това, че вашите действия са възпряни. Хем основата е построена. Хем сте готови, говорим само метафорично, в отношенията, в работата, в сделките, в парите, в здравето, в каквото и да се замислите и в същото време ще има едно усещане за не можем да скочим на тавана, който е сложен. Имайте предвид, че в момента гледаме за следващите около 4-5 месеца. Може би трябва да изчакате и да не надскочите, въпреки че енергийният потенциал е тук. Идеята е тук. Вие се чувствате, че сте горе на планината и може да местите камъни и някакси не ви се случва съвсем това нещо. Значи, приемете, че може би зимата, следващите 2-3 месеца са време да изчакате. Дали ще бъде, зависи къде живеете, еврото да влезе, дали ще бъде зимата да мине, за да видите как ще се случат нещата и принципно зимата не е чак толкова активен период. Дали ще бъде нещо друго. Може би това изчакване, не може би, със сигурност, ако има забавяне, не дейте ритате срещу ръжена. То има причина. Никога нищо не става така. Тази изключително ясна, точна математична формула на
тази холографска вселена, която обитаваме, което не означава, че тя няма мислеща, разумна и чувстваща емпатична душа, например, но нищо никога не става хей така без мисъл. Живеем по средата на едно невероятно, абсолютно фамозно филигранно творение на някакъв висш мозък. Мислите ли, че тук има случайни неща? Аз мисля, не. Така, нека да видим, след лъвчетата имаме девите. Нека да видим за девите какво ще се случи. Девите също ще чувстват, че трябва да се мине някакъв период и по-скоро трябва да се отдадат някакъв вид креативно с парите. Нещо няма да може съвсем да стане. Леко действията ще срещнат, ще сте готови изключително бързо. Това е все едно тръгвате, обаждате се, приемат този час, отивате, да речем сделка, работа, интервю, нещо и в някакъв момент удрете някъде на някаква стъпка, някакъв вид забавене. Приемете го да мислите креативно. Тръгнали сте, стигате до едно положение и се оказа, че няма да стане това. Номер 2 на интервюто, стигате до трето и там нещо не трябва. Или разбирате нещо за компанията, което не е добре. Отивате на сделката, предварителен договор, добре, после нещо друго се разбира, че трябва, защото не могат да съберат всичките, да речем, роднини, чакате още 3-4 месеца. Или пък нещо от този сорт. Тук ви се предлага възможност изведнъж с тази сума пари или с тези договори, или с тези умения, които имате, или каквото и там, което сте сложили на масата, защото тук са конкретни материални неща, трябва да погледнете малко така, отдайте се някакъв вид креативност, изчакайте да се дооценят вашите качества, вашите пари, вашето предложение, вашето място. Тук трябва да бъдете наистина комбинативни, креативни, да се оставите малко, въпреки че може да не ви е по сърце, на някакви външни фактори, просто да помогнат на някъде да набутат ситуацията. Изчакването не означава не. Временното възпиране и не случва на някакви неща не означава не. Така че спокойно. Това, че нещо не е станало веднага, не означава, че няма да стане никога. Така. Сега имаме везните. Ай, те пък 3 ми се извадиха 3. Везните. Тук има някакъв застой в чувствата. Много им се иска, много ще ви се иска на милите везни да смените вътрешно, буквално, на някакво ментално ниво, виждате себе си вече бидейки на едно друго място. Вие отивате, махнали сте се или се махате, или имате желание да се махнете от една ситуация, която не ви е по сърце и просто виждате как търсите подслон, търсите сигурност на друго място, някакво друго разбиране за любов, за усещане и така нататък. И чувствате, че емоциите ви имат нужда да прелеят. Имате нужда да чувствате нещо различно. Буквално имате някакво усещане за задушаване. Може би за това и ментално напускате някакво място, но то още не е реално. Нещо се е случило. За някой от вас ще се появи някой човек, по-възрастен много вероятно, много по-може би емоционално съзрял или много по-така модел, някакъв, който бихте могли да следвате. Може би ще донесе някаква глътка истина за вас. Може да означава някаква афера, може да означава някакъв вид възхищение, може да означава първата стъпка към пътя, който искате да избягате от сегашната ситуация. Странно е, тъй като са месеци за завършване, Уран за някой ще предложи наистина неочаквани неща. Оглеждайте си и все пак, ако много ви се иска да скъсате нещо, помислете си, защото веднъж ще го скъсате, надали може повече от веднъж. Желая ви успех. Не се поддавайте чак толкова много на провокациите, поне малко задръжте и разгледайте ситуациите, които ще дойдат на всяка цена. И защото ако напуснете нещо по някакъв начин, ментален, емоционален и физически дори, дали няма утре да съжалявате за това. Желая ви успех. И сега имаме скорпионите. За скорпионите ще има приключване на някакви емоционални... ще изчистено емоционално, ще са приключили нещо. Ще са сложили край на някакви отношения, някакво приятелство, някаква привързаност към място, работа, къща, идея, част от себе си и ще са готови с план
да започнат новата страница. Много ясно, категорично, спокойно, устремено, целенасочено, мисловно, вие вече сте сложили главата, другата шапка, мислещата шапка, някакъв проект емоционално му се вижда края, може да не е днеска, утре, но няколко месеца, вие ще сложите край на нещо, защото то си е изживяло ролята във вашия живот. И вече сте готови, знаете, че имате увереност в себе си да се справите с това и сте вече там. Вече мислите за новия цикъл. Много ясно, много подредено, много хубаво. Желая ви успех, разбира се. И сега стигаме до Стрелец. Стрелците ще вземат времето, което е дошло. Желано или не, за някой ще бъде желаната промяна, ще си кажете, аз искам да хибернирам, искам да спа зимен сън в момента и ще се оставите тези няколко месеца в усещането за Уран, Водолей и всичките тези драматични неща, да се отделите и да почнете да се сърцавате. Какво не е рециклирано, не е изчистено, не е натъманено, какъв е този духовен, ментален, емоционален буклук, който още не е напуснал вашето тяло, вашите идеи, вашите начин на мислене и така нататък. За други от вас ще имате усещане за големи липси. Този период няма да ви удовлетворил, ще има едно такова усещане, че нещо не ви достига. Тръгнали сте с апломб към някаква цел и някак си разбили сте статуквото и вие, стигнали сте и сега сте на такова място, че ако сте инвестирали нещо, връзка, имот, нещо друго, чувствате, че май това не е било добра инвестиция. Ако сте си сменили работата, нямате усещане за повече пари. Ако сте направили инвестиции в акции или в нещо друго, което и да е било, нямате усещане, че нещата са просто, че ви кара да се чувствате по-богати. Усещането, че нещо не е довършено, просто стои и за това и може би вие ще си наложите сами за себе си да се отдръпнете от играта, доколкото ви е възможно. Най-малкото вътре ще си възпрете емоциите, за да престанете да вземате импулсивни решения, малко да разгледате какво става вътре във вас. Желая ви успех, сега и правилното време за точно такива неща, да преразгледаме преди да се затвори вратата и новия цикъл да започне. Желая ви успех. И сега какво имаме? Имаме Козирог. Нека да видим за Козирог. Козирог също така ще си взел някаква малка идея, доста скромно ще планира. Няма да има от усещането много за някакви големи, така, може би големи планове, но за Козирозите е някакси по-типично. Бавно, спокойно, стъпка по стъпка. Но има нещо, което така чувърка ви. Някакви неща недоизказани, има някакси ви се искало нещо друго да бъде. Винаги, когато имаме седмици, това е божествената намеса, малко или много, уплътняването, това е това е много духовно, силно число. То носи по някакъв начин и голямо задължение и някакво усещане за недоизказаност и дори за самота. Доста се преглеждат, много така анализират се едни такива неща. Прецеждате си какви малки голове може да подхванете, на къде сте, какво сте постигнали. Ще има едно усещане дали сте направили наистина най-доброто. Не можело ли повече? Не можело ли повече да искате от себе си, от другите около себе си? Дали не сте се целили твърде ниско? Ще едно така, няма да кажа едно изключително свежо преповдигнато усещане с тези няколко месеца, но пък знаете, че големите неща Козирог ги строи най-добре, защото е стъпка по стъпка и защото така внимателно си избира какво и как да направи, без големи очаквания, докато в крайна сметка пък построява каквото има наистина да се построи и достига до тези резултати. Няма да има големи фанфари и така нататък. Водолеите имат усещане за някаква така... Нещо е направено, но имаме една рамка. Финансите, някаква стабилност е постигната, което никак не е лошо, но идеите са много по-големи, стремим се. Стъпили сме върху някаква фундация, ако до сега ни е липсвала, има някаква чувство за стабилност, някакъв градеж, имаме на какво да стъпим, само да не се вкопчваме. Винаги това е с четворка, когато имаме, това са 4 стъни, това е
вече материализирането на тези идеи някаква сигурност, но никога не трябва на всяка цена. Тоест, за това и имаме усещането, че нещо друго трябва да дойде на хоризонта. Значи, постигнато е почти, няма какво толкова много да се размечтаем върху основата, тя е там и не се обръща такова голямо внимание. Устремена е идеята какво да направим още и да надградим. И това е и хубавото, и така за останалите няколко месеца, ако има, разбира се, какво още да се изчиства, което така или иначе мисля, че за всеки малко или много надали може да си кажем всичко е постигнато. Така че успех ви желая, Водолей. И останаха рибите. Нека да видим какво тях им остава да направят. Интересно при тях усещането за лимитирани финанси, за неразбиране как да се поема обстановката и в един момент обаче ще й дойде един голям обрат. Дали ще бъде външен, дали ще бъде, просто ще се спре. Значи, ако сте в позиция, че имате голям застой, колелото ще се обърне за нещо много по-добро при вас. Ще можете да намерите, например, кредит, ако ви трябва, или някаква различна работа, или нещо друго ще направите и усещането за притиснатост от материята около вас, в отношенията, в мястото, буквално, което живеете, в финансите си, в работата си, ще идва някакъв свеж въздух. Ще имаме едно обръщане, което ще донесе абсолютно друго преживяване за това къде се намираме. И ще намерим отговори на това как да можем да градим вътре в рестрикцията. В рестрикцията, лимитацията на финанси, да речем на реалното място или на възможности, на които се намираме. Така че огледайте се и знайте, че отварянето на вратата, цикъл ще се завърти, така че не всичко е завинаги. Това беше днес от мен за вас и се надявам да сте получили някаква доза светлина, някаква информираност, някакво усещане за къде и как да е резонирал с вас. Ако е така, дайте ми някаква обратна връзка, ще ви благодаря. И разберете, знаете, за тези, които са останали до край, нека да видим какво, тъй като днеска е неделя, аз може би понеделно ще пусна видеото, да видим какво ни чака през едната седмица. Така, едната седмица ще ни накарат доста да си мислим над разни неща и трябва да внимаваме да не станем затворници на собствените си мисли, а да си дадем сметка какво е. Защото знаете ли, знаците ще са пред нас през цялото време. Не трябва да стоим затворени в мислите си, защото мислите са само мисли. Те не са закон, те не са пълната истина, докато ние не ги нахраним с емоции в дълго време, за да можем да ги материализираме. А отговорите са през цялото време пред очите. Оставете се много повече в медитация и в пълна вяра и всичко това, което трябва да научите, ще дойде с лека ръка отгоре, буквално. Вслушвайте се в песните, в приятелите си, в това, което уж случайно сте подочули. Отговорите са там. Не дейте да стоите затворени в главата си, защото там се раждат най-големите кошмари. И така. Това беше от мен за Народ квантови приказки. Видеото стана доста дълго. Надявам се да сте си взели по парченце това, което може да ви послужи. Аз се радвам, че днес бяхме заедно. Невероятно щастие ми да мога да се включвам в голямото общо енергийно поле и да мога да давам нещо, което по някакъв начин протича през мен. Благодаря ви. Пазете се, бъдете внимателни и очаквайте само хубави неща. Така давате много по-голям шанс те да дойдат във вашия живот. До скоро!